Здравей! Радвам се, че гледаш това видео. Тук ще се опитам ти дам насоки за това да си намериш терапевт и за по-успешна работа с терапевт. Следните съвети, които ще ти дам, са лично от моя терапевт. Усещането е ключово. Ако не усещаш, че можеш да споделиш точно на този човек, кажи му го. И ако проблемът не се разреши и на теб все още е некомфортно да споделяш точно на него, по-добре смени терапевта. Първо искам да започна с това, че намерението на терапевт си е усилие. Изисква се инвестиция на време. Трябва да потърсиш психолозите в града ти, да проведеш разговор с тях или да се поинтересуваш за психолози от твои приятели и познати. Нормално е клиент и терапевт да не си паснат. Помни, че целта е автономност. Целта не е да ходиш цял живот на терапия, а да ходиш известно време и след това да се отделиш от терапевта си. Фокусът по време на сесиите трябва да е върху теб, върху това как ти възприемаш нещата, които ти се случват, как се чувстваш, какво мислиш за миналото си, как се чувстваш спрямо миналото си и тем подобни. Няма да се лъжим, това си инвестиция. В зависимост от това къде живееш и кой психолог посещаваш, може да е между 30 и 60 лева, може да е малко по-евтино, но може да е доста по-скъпо. Лично за мен се струва да се лишим от излишните дрехи, обувки и техника, които си купуваме в името на това да живеем по-добър живот. Може би се питаш колко време е нужно да ходиш на терапевт. Ами истината е колкото толкова. Много зависи от проблема ти и много зависи от това колко ти си инвестиран в процеса на разрешаване на проблема ти. Не е достатъчно просто да ходиш на психолог, за да се разреши проблема ти. Трябва активно да слушаш, да се опитваш да даваш максимално добра и полезна информация на твоя терапевт, когато ти задава въпроси и между сеансите да размишляваш на това, което сте говорили. Късмет! Вярвам, че ще се справиш.